И здравейте, зрелостници! Аз съм Мария, собственика на BGDZI и добре дошли в първото официално видео на канала, като днес ще си поговорим за някои сравнително важни и маловажни неща. Аз съм тинейджър, вече почти 19 години имам и уча в Софийски университет, даже сега ще съм първи курс, т.е. преди няколко месеца си взех ДЗИ-то по български с отличен резултат 5,52 и точки 84,50, което за мен лично си е доста висок резултат. Сега не е перфектен, но за мен си е идеално, нали, имайки предвид колко малко учих за така последните няколко дена преди матурата и пак изкарах доста добре. Така че, щом аз съм успяла да изкарам толкова високо, няма съмнение, че и вие ще успеете да изкарате толкова много. Ще си поговорим за най-важните неща сега, които са на първо място, нали, какъв материал ще изучаваме. След това ще ви препоръчам средства, които да използвате, т.е. учебници, тетрадки, така, неща, които можете да се възползвате от тях, докато все още имате възможност. И всъщност как да се възползвате от тях. Както ви подсказах току-що, ще обсъдим по-натам, естествено, не сега, но ще обсъдим методика, техника и общо взето как ще процедираме в видеята, в часовете, както искате си го наречете, в лекциите, ако щете. И какво ви обещавам аз? Аз ви обещавам сериозност от моя страна, обещавам ви разнообразно съдържание и най-вече забавления и просто не всичко в този живот трябва да е сериозно и трябва да има малко забава в видеята, в живота, така че ще се постарая и да ви забавлявам колкото мога. Така, относно матурата, тя се подразделя естествено на български език и литература, като материалът от матурата обхваща 11 и 12 клас. От 11 и 12 клас по литература имаме 27 произведения, на които 27 произведения ще направим подробно разглеждане, т.е. сравнително дълго разглеждане и четене и подробности и всичко, следвайки го анализ, който анализ също ще бъде доста дълъг, доста подробен, но с доста важни неща в него. Така че анализът, както и разглеждането на произведението не са за изпускане изобщо, но накрая всичко това ще бъде подкрепено от обобщение на самото произведение и допълнителни факти, ако трябва преди това. А пък за автора ще кажем биографията му, нали, важната част от биографията му, творческия период, творческите особености и така нататък. В края, след като обсъдим всяко произведение и всякакви важни неща, които ни трябват, ще решаваме примерни въпроси, които примерни въпроси ще са взети от всякакви източници, като учебни тетрадки, като учебници, като помагала. Ще ви препоръчам най-добрите помагала за подготовка за ДЗИ-то, да си решавате в свободното време. По български, на български език също ще наблегнем сравнително, като там ще наблегнем повече за методиката за писане на есе, писане на интерпретативно и писане на теза. Ще ги обсъдим сравнително подробно, ще си има отделни видеа, в които ще правим точно това, ще пишем есета заедно, ще се пробвате да направите едно за домашно, използвайки така вашето въображение или дори пример
от моето видео, кой знае. Както казах, искам да си поговорим за средства, които мога да ви препоръчам. Всъщност, в момента съм в Плевен и не съм си взела целият материал със себе си, но съм взела най-важните неща, които могат да ви окуража да си вземете. И всъщност това са 4 учебника, но аз бих ви съветвала да си вземете 2 основни от тях. Сега ще си поговорим малко повече. Това са учебниците по литература за 11 и 12 клас на издателство Просвета. Както виждате, по 11 клас литературата е малко по-дебеличка, 12 клас литературата е малко по-тънка, но това няма никакво значение. Това са лично моите учебници, които аз ползвам. По принцип, аз ги използвам и от електронен учебник на Просвета. Те са точно тези 2 учебника са безплатни там. Няма нужда от абонамент и можете да си прелиствате съвсем свободно, да си гледате през страниците, ако не ви се дават пари за самите учебници. Но това са малко те са малко по-второстепенните тези 2 учебника. Всъщност, аз искам да наблегна на едни други 2, които според мен много ще ви помогнат. Лично на мен ми допринесоха страшно много техника и мисъл в това, което правех и учех и четох. И това са ето тези книжленца, бих казала. Цялостна подготовка, матура по български език и литература, тестове по актуалния формат, анализи на всички творби. И това зеленото е за 11 клас и червеното е за съответно 12 клас. Ще има, ще ви посрещнат въпроси от рода български език. Естествено, те ще са 5 теста или колкото са там. И те ще са нещо като отварянето на самата книга. Отварянето на едно обширно пространство. И следващите страници след тези 5 теста ще бъдат за произведенията, за авторите, малко биография и съответно зависимост от произведението. Ако произведението е, например, стихотворение, понякога анализите могат да бъдат около 8-9 страници. Ако са, примерно, романи, могат да бъдат обаче по-малко страници, към 4-5. Но това няма никакво значение. В тези книжки си има абсолютно всичко, така че много бих ви съветвала да си ги вземете. Даже ще ви оставя едно линкче за тях и можете да ги погледнете когато искате. Така че много, много строго препоръчвам, защото това ще са основните 2 помагала, които ще ви водят през пътя на литературата. Естествено има и още, но те ще са книжките, които просто можете да сложите вътре в чантата и да си ги разнасите и да си ги четете в градския транспорт, навън, на пикник, вкъщи, в друг град, няма значение, така както аз съм ги взела в Плевен със себе си, и така можете и вие да си ги взимате със себе си, да си ги четете, да си очертавате, да си решавате тестовете там и да се дарявате съзнания малко повече по литература. Сега методиката и техниката обаче ще ги обсъдим малко по-натам, защото сега наблягаме на най-важните неща. Като също искам да кажа, че по литература ще бъде сравнително важно да се учи по този предмет, понеже български език трябва вече това е предметът, който учим вече от много години, с всичките му особености, граматични, пунктуационни, правописни, правоговорни и така нататък. Смята се, че български език трябва да се знае почти идеално, даже не почти идеално, но идеално на
такава възраст 16, 17, 18 годишна. И точно заради това няма почти никакъв материал в учебниците по български език, които да ви подготвят, и от вас всъщност се очаква, щом вече имате толкова високо ниво по български език, точно от вас се очаква да си решавате тестове по български, защото се очаква да ви поддържа вашето ниво на езика, и точно заради това те ви учат само на есета и на интерпретативни и на тези. Така, оттам нататъка следващите видеа ще са относно материала. Естествено ще си поговорим за произведенията и много важни неща ще си кажем. Но от тук нататък няма какво повече да ви кажа. Така, това е от мен. Благодаря, че гледахте и силно се надявам да продължим да се виждаме. И ако имате въпроси, пишете долу в коментарите. Последвайте ми инстаграма и до скоро!